Така, приятели, горе-долу 28 минути фермим в тази територия. Сега ще отидем да ги сложим всичките тия орета в аукциона и да видим горе-долу за 28 минути какво мога да спечелим от ферминг. И утре, живо, здраве и късмет, ще запиша и ферменето на Грант. Така, започваме. 474 гол, 400, така, 900, 900, 1400, 1900, 2500, 2500, 2900, значи около 3000 голд до тук за 28 минути фермене. Добре, благодаря ви. И така, утре ще продължим нататък